I lay my beat down. I lay my beat down. И коса охлопен, като я днес прави един нашето пипи. Опа. Да. Това е сервера на Crafting Pro. Да, нека да почнем с ревюто. Това е спалнер, тук те изпалнер, точно и тук те наказва. Тук имате чест за кейове. Като е тук те пише как може да ги вземете с SMS. И там допълнителна информация. Това тук е Warp by Crate Case. Ще покажа сега, пише, че спалнът е бил на то това СБЕ. Това е бонус чест. Аз съм го взел вече. Това тук е инфо как се прави резиденция. Less help. Още бързам да знаете. Това тук е Warp Ranks. Shuttlewood плюс е най-висша ранг. Да, тук те са ларповете. Сега покажем да покажем. Това са Warp Battle Guide. Сега покажем Battle на моя памишката ми. Да, това е Battle, но нямам Optifine да ви го покажа. По-нататък как е, ама на евентите не се провеждат, але младите са общо. Ето тук те в огражденията се биете. Да, и накрая победителя печели някаква награда. Съответно, която не я знам. Серверът е от вчера, също преди пак беше включен, ама вчера смениха хоста. Да, там беше спрям преди и т.н. Някакви проблеми имаше. Да, това е Battle. Другия Warp е Warp by Crate, аз го показах. Warp Chest е бонус честа, който и казах, но все пак да видим. Да, това е бонус честът, който съм го взел и наградата е това. Някаква тъпа двойка. Warp Chest Brutal Chest Battle. Това не го знам, какво е някакъв евент явно. Warp Crate го показах. Гитрана. Той се отворен, мога го минете, ама сега няма го минавам, защото ще падна. Нататък. Warp. Enchant. Какво пише? Enchant. Да го покажа него. Това тук може да вземете XP. Има да често игра от вчера. Отварях малко кейсове. Фри ги взех. Сега Warp Enchant Item, който е над спаун. Да, там е за джъмпа това наградите. Бол за лък. За инструменти, за брони и за меч. Какво да кажа, има още много ларпове. Warp Ленто е забравя. Това е енда, може да си вземете повишенки
него как я направим, има и някаква дупка. Тъй, warp, евента, това е евента. Евента е от 8 и 10 часа. Нали, от сутринта 10 часа. Warp, jump. Сега warp jump да ви покажа. Той е на спаунът, нали си джампите. Трябва да дойде 6. Сега го пашнем на джампион, Jump event, wow. Имате на евентите. Айде, warp. Jump. Его това е с лавата. Jump, warp. Къде е тръгна подобен? Warp, Nether. Само е миланки. Вау, като... Това Това е Nether. Явно никой не е идвал в него. Само един човек и затова ще лагва тук. Иначе не мога ме лагне от компа. С нов комп съм. После Warp PP. Да, това е Warp PP. Може да вземат полшенки. Няма Optifine да ви го покажа повече. И това скочки ще покажа. Warp. Го показах. Residence Help го показвах и това за ранковете. Warp Repair. Сървъра сте с резиденция, статс. Да, има и MCMMO. Repair Fix. Да си фикснете айтемите. Warp Residence Help го показах. Warp Shop. Да, това е Warp Shop. Генералто блок. Warp Snake. Да покажем. Това е на евента. Snake, Warp Trade. Да трейдвате с някои хора, с някой играч. Това е бъгнато. Да. Значи Crafting Pro трябва да се направи това, като влезеш вътре и се отваря. Нещо трябва да се направи. И Warp. Warps. Да, варповете. Ейке, като и всички варпове. Но нещо са бъгна, че не мога да се портванта. Да, това беше от ревюто. IP в описанието. Skype номера в описанието. И да. Ако ви е харесал клипа, лайкнете, събнете се. И да, до скоро. Чакайте.